Три причини защо избрахме Sony системата. Първата и основна причина е високото качество на изображението. Sony са известни със своите високорезолюционни сензори, които предоставят тази възможност да снимаме висококачествени изображения и висококачествени видеоклипове за нашите клиенти. Втората основна причина защо избрахме Sony камерите като цяло е превъзходната автофокусна система. Както Sony, така и много други брандове са известни със своята бърза точност в автофокуса, което ни дава възможност да работим с изключително интересни и бързи проекти, които изискват много динамика. Третата основна причина защо избрахме да работим с Sony системата е вградените функции за стабилизация на изображението. Sony предлагат различни приложения за стабилизация на изображението, като например Catalyst Browse, което ни позволява да създадем много гладки кадри, които да бъдат използваеми за продуктови видеа, рекламни видеа, музикални продукти и въобще за комерциални цели. Можеш да ни последваш, за да чуеш част втора.